Здравейте! Казвам се Красимир Дървишев и съм четвърти курс в университета по архитектура, строителство и геодезия в град София. Интересувам се от планинарство, колоездене и 3D моделиране. Здравейте, аз съм Алекс, студент съм в университета по строителство, архитектура и геодезия град София, специалност геодезия. Завършил съм техникум в Стара Загора, интересувам се от коли, мотори и тренировки. Augmented Reality Sandbox е пясъчен контейнер с усилена реалност, съвкупност от сензорна камера, проектор, компютър с мощен софтуер за симулизация и визуализация и контейнер с пясък. Пясъчникът позволява на потребителите да създадат топографски модели чрез оформяне на пясъка, върху който проекторът визуализира повърхността му чрез хоризонтали. Той е създаден от Оливър Крейлос и екипа му към университета в Калифорния, САЩ. Целта на системата е да съвмести реален пясъчен контейнер с виртуална топография, чрез моделиране на пясък, в който се прилага в реално време, хипсометрично оцветяване и изохипси. Това е система, която може да бъде използвана за симулации на природни бедствия в реално време и лабораторни условия. Моделирането и симулирането са важна част от съвременните процеси на изследване и анализиране на природни явления, особено когато става въпрос за природни бедствия. С развитието на технологиите, компютърните симулации допълват и разширяват възможностите, които класическите картографски продукти дават на специалисти за справяне с разнообразни задачи. Това е причина тези методи да намират приложение и да биват развивани в различни сфери от науката. Компютърната среда позволява моделиране и симулиране на всякакви обекти и процеси от заобикалящия ни свят, което ни позволява да представим три бедствени ситуации. Системата позволява да симулираме дъжд в реално време чрез поставяне на ръка под проектора, което създава сянка върху пясъка. На засенченото място се излива дъжд, който се оттича, вземайки предвид всички физични закони. С това целим да покажем как оттичането на дъждовна вода по склон до населено място в плато го наводнява. Следващия пример симулираме заливане на селище, намиращо се в подножието на язовирна стена. Такъв тип застрояване е лош пример и не се прилага в практиката.